Здравейте хора, обичате да живеят на село. В днешното видео ще видите разнообразни неща от това как се сменят свещи на кола, запалителни, след това на другата филтър купе и горивен филтър, после как плеве ягодите и накрая как обирам ябълката. А между всичко това и как правим обезпаразитяване на гълъбите пролетно и есенно време. Приятно гледане и напред с канала. Сега да им дали ще запали след смяната на свещите. Някакъв кабел нещо. Всичко е точно. Има ли друг избор? Доста време са свършили работа тия свещички. Почти се изживяли живота и почна леко да прекъсва на моменти, което означава, че са заминали. А тези 16 клапанови пунктата малко са по-капризни и се усеща повече при тях. Малко като намалей електрода на свеща и почват да заекват.
Сега са нови свещички, тъй че всичко ще е точно. Това са ежедневните неща на село. Постоянно има някакви такива историйки. Всичко е точно. Оборотите спът. После моята е наред. Не сменя горивния филтър и филтъра за купето, защото сега почва парното, всеки сезон ги сменя. И така, се включим после пак. И докато свършим това онова и се стъмни, сега ще се сменя филтър купе. Да не дишаме бокуци, няма да е мръсен ли ще. Сега ще видим изненадата. Това, кога съм го сменял? Като сменях маслото, което го сменях зимата. Значи, това на 7-8 месеца. Та ще го сравним с новия. Да видим има ли разлика. Той е топ ваксин. Няма да се проличи. Дали ще влезе пък. Другото е лесна работа, че това малко с някакви допълнителни истории. Да видим. Точно. Така. Екстра, защото утре ще сменя горивния филтър и така. Стария отива в кутията на новия и оттам отива в коша, защото някои правят много тъпа история да фърлят. Да ги фърлят така. Направи го и да го засили в някои храсти. Не мога да разбера, що не си пълнят кошовете. При положение, че са им дадени за това. И така, утре продължаваме на светло. Между другото, тия камъни за свещите, които са много хубави, обаче като се вкара свеща да се зави и гумата остава на свеща и после няма вадене. И затова при отвиване гумата изтегля свеща навън.
а после, като завивам новата свеж, махам гумата да не ми остане там. И така. Продължаваме нататък. Сега като се стъмни и друга работа ма чака. На село няма край работа. Тая най-тежката. Сега се захващам с следващата работа. Това са ягодите. Аз сега ще ги опливя. Да ги видим къде са. Работа е добре. Грубото почистване го направих. Ето. След обед вече ще им поизрежа малко листата и ще ги опливе и там под нейлона, ако има някакви треви. Но грубо ги оправих. Обрах и реколтата от декоративни тиквички. Има някои по-големи, някои по-малки. Имаше още за изчакване, ама трябва да се изчиства вече градината. От тук ще да ги забравя. Ягодки. Още ще излязат най-вероятно. С корени. Ето пъпиш. И една тиквичка. Това са последните пъпишчета. Ще ги пробвам да озреят на слънце. И сега тези ягоди, които са с хубави корени, ще ги оставя тук с малко пръс за няколко дена. Така, сега ще ги полия с водичка, още малко искат. Да имат вода. Ще оставя няколко, защото най-вероятно ще има и съхнали корени за подсяване. И другите ще ги подаря на някой, който иска. Ще питам на работа. Първо колежки, колеги, ако искат, ще им дам. Защото и тук имам вкоренени за резерва, и тук са тия пък с още по-хубави корени. Между другото. И така. Сега отивам да хапна, че вече сигурно минава обяд. И над вечер продължавам да ги доопливя. Да им изрежа листата да са готови за зимата. Защото те сега ще почнат слани, такива истории. Тук сигурно до няколко дена. То гледам прогнозите, може би ще има някакво рязко застудяване за няколко дена и после най-вероятно пак се стабилизира, ама рисково си е. Пък искам всичко да ми е подготвено. Пипер имам за обиране. 2 кофи сигурно ще има, ще го обира и него. Да не го ослани. И така. Сега отивам за
35-минутна почивка и после след обяд пия следобедното кафе и продължавам с нови сили. Това е завършения вариант вече на ягодите. Вчера ги изчистих. И им се видя вече декоративната ограда. Изрязах им листата и имам за подсяване. Някъде 5-6 корена имам изсъхнали или по-слаби и ще им сложа направо нови да ги подновя. Той магдановчето. И така, сега продължаваме следващата задача. Айде да направим едно обезпаразитяване на гълъбите. Пролет и есен правя такова. С капчици за външни паразити. И Цвети ще ми помага. На село е радост, животът кипи. Небето е синьо, тревите блестят. Дани, Милко и Цвети са там, където греят мечтите с блясък голям. На село е чисто, на село е смях, всеки ден е ново начало за тях, сред природа жива. Айде, почваме новия ден. Да сменим горивния филтър на количката. Първо напръсквам с малко обезмаслител. Тия прахоляци да изчезнат. И разни по-твърди бокуци. Все пак се отваря там и не е много хубаво наоколо трябва да няма. С кола развивам филтъра с ангренажен ремък от старата ми кола. Оставих си го за спомен, че бяха карал на обслужване да ми сменят ремъците. И карах я 2-3-4 дена и колата изгасна. Викам, какво става тука? Викам, чай да пробвам да презацепя ремъка, да не е да е превъртял някакъв зъб. Зацепих ремъка наново, колата се запали, всичко точно добре, че има защита против удрене на клапани. Че иначе ще ми замине целият двигател в автосервис. Караш си колата и така някой път така обслужвате. Не зацепям правилно, хлабав ремък, префърли зъбите и тя губи центровка, не му я запали. И оттам нататък почнах аз си го сменям. Ко беше? Неволята учи. За съжаление, с повечето неща така става.
Те историйки много гадно са махат, ама каквото и правим, трябва да ги маним. Чай първо да спрем тока. Няма ток. Че не е много приятно да има ток и да се работи с гориво. Така. Ко беше сега тук аз миналата година, като го свалях, миналата сваляш цялото, ко беше. Забравя тия работи. Ще забавя го стегнах и гледаме всичко да е точно. Уж, доколкото е възможно. Тръгна. Тук вече си го правим на ръка. Трябваше да слова ръкавици, ама така. Всеки път така. Последния момент. Така. Малко се ополива с нафтичка. Ама така. Това е възможно. Го оставим на чисто място. Не знам дали същия филтър, че няма авария после. Че ми се вижда по-къси чакам. Същия. Мали това кафе. Това е мармалад, не се казва. И тук вътре разни оттайки, колене. Не знам с какво мога да ги има. Разни стружки, това сигурно от помпата, от резервуара вкарва някакви букуци. Чайде да изреже една чашка. Не мога да го оставя аз така. Да виждам, че има букуци вътре, да ги оставя да стоят. Може и без да опратва. Но тия прашинки на дъното може да се оставят. Да знам, че съм сменил филтъра, пък съм оставил букуците, по някой ред се виждат. Не много правилно. Ето ги. Не знам дали се видят на камерата, но долу на чашката, дъното. Ето ги. Букуците. Сега това вече другото, което не мога да го фана. С чашката сложи един парцал. Не, сега ще за хартия по-добре. Това на повечето места, ако тръгнете да се усменяте по сервизите, никой няма го направи. Между другото. Ето на салфетката кой има.
Чернилки. Уха. Ето. По-големи парчета. Сменим. Обърнем това наобратно. Така. Май вече по-няма такива историки, май. Така. Да се обере кото му. Слагам новото филтърче. Ето новото. Чистичко. Така. Новото оплътненице. И старото може да изкара, ама аз си ги сменям всеки път и този филтър го сменям всяка година. Защото горе-долу в годината всяка година сменям масло, всяка година сменям това, защото хем минавам километри. Не чакам. Преди ги сменяха тези горивните филтри на 20 000, ама аз не чакам да мина 20 000. Така. В момента връщаме това внимателно. Сега. Тук. Така. Малко беше гадно с стягането. Това, мисля, че ще му е добре, даже на ръка ще го стегна, няма го стегам с копът. Така. Няма го стегам с колата, защото да няма после. Добре. Сега. Измъчим тази скобичка. Следващата операция е няколко пъти. Опа, чакай, че фотото ми нещо. Следващата операция е няколко пъти да дадем контакт, за да може помпата в резервоара да прекара въздуха, да изкара през филтъра. Така, сега докато напълни маркучите на дюзите. Сега ще оставя малко да работи, за да попрекара малко през филтъра. Така. Това е, сега тук ще го гледам пак за течове, за нещо да няма. Покрай тия скоби работи тук, сега докато поизсъхнат, го стария. Сигурно натряскам жлъпуци. А парцалите отиват за огъня.
нафтата ще я прецедя. Това е от нас за днешното видео с много селски дейности от ежедневието. Харесвайте, абонирайте се, коментирайте, отговаряме на всички и така. Това ни помага да се развива канала повече и да има повече гледаемост. Чао и до следващото видео!